на ректора на Медицинския университет Варна, професор доктор Красимир Иванов, доктор на медицинските науки, заповед номер Р-104-53 от 8 ноември 2012 година. На основание Закона за висше образование обявявам за правоспособни бакалаври по специалността медицинска сестра възпитаниците на Медицинския университет професор доктор Параскев Стоянов Варна от ВИПУС 2012. Диляна Атанасова Илиева. Не знам какви снимки са ми сложили. Росица Любенова Николова. Татьяна Илиева Спасова. Теодора Валентинова Томова.